9850 за композиция 9200 за изпълнение след грешките, които видяхме. 38750 за унгарките. Това засяга възелът на борбата и раздухва амбициите в останалите отбори за медал. Започва отборът на Унгария. Четвърто място във временното класиране. Значителният напредък на гимнастичките от тази страна. След изпълнението, което видяхме, вече сме уверени, че те са първият отбор, който гледа към бронзовите медали на Европейското първенство в ансамбли в Италия. Комисия А за композиция. Номер 1 София Бура, Гърция, 2 Жужа Фриц, Унгария, 3 Габриеле Штумер, Австрия, 4 Елена Кобилене, Съветски съюз, 5 Милдред Кристоферсен, Норвегия и 6 Блекер, Холандия. Комисия Б за изпълнение, номер 1 Катрин Феро, Франция, номер 2 Мария Тодоров.